четири хора, аз съм в една земли и с мен днес е Лиманчо 1, 2, 3. Лиманчо, представи се. Така, здравейте хора, аз съм Лиманчо 1, 2, 3 и в момента сигурно сте забелязали, че съм с скин, защото Миргата ми подари своя акаунт и така нека да продължаваме нататък. Това е нашата кандидатура за един наш любим правит сървър, и за който построихме една хубава къща, която е на Survivor изцяло. Даже имаме мина, откъдето сме ги вадили тези неща. Ето, да, и тук купахме, значи ние купаем с X3, имаме едно хозони, ама хозонето го ползваме за мобове. И да, да, нека само покажем отвътре къщата. Да. Значи ние сме много добри в редстоуна. Вижте, може да правим клад. Така? И тук вътре седи нашата храна, нашите айтами. Да, всичко правим на Survivor. Така че нито сме читвали, нито сме използвали някакви други помощни средства. Лагвам, опа! Защо се не го направи? Толкова много труд беше това нещо. Нека продължим. Значи да, но това не е нашата кандидатура. Трябва наново сега да я правим. Ще я поправим безпокойно, бе. Добре. Лимончо. Ами мисля, че това ще не е кандидатурата и очаквам ни отговор от вас. Искаме да ни приемете в най-скоро време, защото много искаме да играеме там. Ние сме големи приятели с хора от сървърите, но да? Моля, приемете ни в Skype. Така, аз бях Лимончо, а тук и аз бях в едно за едно. И това беше нашата красива къщичка. Ще се видим в сървъра вече, надявам се. И да, чао-чао. Да. Хайде, чао-чао. И здравейте, ние се върнахме и понеже кандидатурата ни не беше приета, много се ядосахме за тях, направо аз бях в по-какво една седмица и намерихме една програма, с която намираме IP-тата на различни сървъри и ние открихме на този сървър, в който искахме да влезем. И така, по някаква случайност, програмата проработи и ние вече сме в сървъра. Така, това е спауна. Спауна, много, много дървен спаун. Да, сега ще ви разведем по-нататък. Да, нека сега си може съм за тебе. И тук, ела да видиш това човече какво е. На мен нашата кой е място, на вилиджър. Да, това е много хубаво. Сигурно е вилиджър, нали? Да, да. Това си приличат. Да, да, много приличат на вилиджърите, така. И така, давай да продължаваме нататък. Това е Дарко от Фореста. Сграда, това там горе прилича на някакво яйце. Да, много хубаво яйце. Кой да. Не е строил тази сграда? Тук пише Боинг и големи сме шматки. Извинете за прекрасването. Скрашнахме сървъра. И да, продължаваме да разхождаме из пауна. Да, бяхме стигнали до тази сграда. Това ми прилича на мене горе на някакво яйце. Да, тук има яйце. И пиле. Ой, това тук. Не знам на какво ми мяза на мене. На мене ми прилича на арена. Не, ми не знам пак. Тук се пият явно, но те не могат да се бият с нас, защото ние сме много добри на PvP. Ползваме да. Хозони. Да. Това тук е една мини църква. Това е много хубава църква. Може да излезеш, да, но ние довършим явно от играчите не се е довършили. Да. Също тук има една мелница. И е, да. Да. Това и тук е един от тях. А не, тук са двамата, явно правят нещо. Окей. Да. И сега голямата изненада, както от такъв средновековен стил, се пренасяме към модерен. Да, да. Някаква сграда. Значи тук имаме някаква небостъргач и да. Тук имаме някаква гома. Гома, да, голяма. Тук имаме едно човече на Мишелен. Да, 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 точно така. Което му хлътва главата, тук имаме някаква модерна къща. Аха, Heaven Ball. Сега. А, това има Heaven Ball тук. О, това... Виж, виж, тук това... има някакви честове. О, това ми прилича на базата на един пират. Това ми мяза на лодка. Да,
Да, това тук му е пиратския кораб. Оп, ти беше тук фокче. Ето. Да, ние не грифаме, нали? А тук тук има, да, много красавна сграда. О, да, тук има бар. Вау, виж тук. Вау, това е някоя база, която е пранкната. О, това е дърво. Дърво на Хевенбол е това. Нали, аз съм гледал един клип, където Хевенбол го пранкват. Да, с да. С Нетър Рак. И да, той има същото дърво такова, дето се кача така с стълби. Да, тук да. Имаше една дърва. Вау. Сигурно е той. Да. А това тук е сградата, базата на Flower Forest Bioman. Артерлит? На нашия приятел Артрит? Да, отново спитък. Е, аз ти предлагам, за да му отмъстим, да гръмим това всички. Чакай, тук има Iron Golem ферма. Това е базата на някой? Да. На пиле? Искаш ли да гръмим базата? Чакай да влезем през Нетър портала. И те като влязат в сървъра, право много ще се ядозят и ще трябва да рестартират. И ние така се ядосахме. И в следващия уръд искат да вкарат в този сървър, но ние искаме още в този. За да играем с нашите приятели Хевенбол, Дидо Дизеле и така. Нека да им грифаме, защото те са много лоши хора. Ще им чупим честовете. Нали? Тази високата сграда, която е завършена, трябва да изде тенти. Тази незавършената може да изде по-малко тенти. Да. Това е дървеното тух, може да го запалим. Абе, искаш ли да не са, какво ще се случи, бе? Тук ще гърми! Не! Какво ще се случи? Тук гърми! Вилангера се махна. Защо се махна Вилангера? Това е лошото, че като сме на Creative не можем да летим. Виж, аз да. Не мога да лета. Не можем да летим, за съжаление. Да, това е гадното. Това е заради сервера, но да, те ще го правят. Тук има мелница. Да, много гърми. И вича. Сигурно ще им е много гадно, като влязат в сървър. Да, защото те постъпват гадно с нас. Да. И да, нашата кандидатура беше прекрасна. Ние нито грифаме, нито чупим честове. Ние сме много добри хора. Да, и те не наприеха, не знам. Да, как може такова нещо? Да. Ами да. Да им запалим гората, както едно пиле направи с тяхната гора. Да. Взривихме всичко. Да, взривихме, да. Еми това Еми, беше да, май. Това беше от нашия клип. Аз няма какво да добавя. Искам да ни харесате клипа, да споделите с 10 ваши приятели. И да, айде чао. Ще се видим в следващия уърлд. Чао, чао.